Кисна се огон в моите лиги бе. Лениво се чувствам, не мога да стана, се но върху мен е биги бе. Квото да правя не мога да стана и всеки мой опит повтаря провала. Трябва промяна, това ще направя, но всеки ми пречи, не мога се справя. Не мога се справя, какво? Този израз за мене май беше забрана, но как така стана? Излезе от мене най-коварната фраза, като зараза. Като зараза я хванах от тях, а пък те са провали и пълна мизерия, но пък са окей, те по тях на критерия. Не така ще живея, не мога, не ще я загубя, с моята надежда не ще я, така ще успея, ще завладея, а с моето тяло ще овладея съзнанието цяло. Катици в ято, тренирам го яко безпирно и няма въобще да е гладко, нито пък кратко, но пък накрая за мен ще е сладко. Гоня се себе си, че да се хвана. Да спирам, почивам, това е забрана. Но защо? Ми защото съм толкова нетърпелив. Но това е нормално за това поколение. Да нямаш търпение, не ново явление. Ютуб клипче да гледам да стане забавно. Да се трудя е трудно и много е бавно. Но пък после отплаща се 10-кратно. Но на тази кратуна и два и е малко. Кисна се отново в моите лиги бе. Лениво се чувствам, не мога да стана, все едно върху мене е биги бе. Квото да правя не мога да стана и всеки мой опит повтаря провала. Трябва промяна, това ще направя, но всеки ми пречи. Не, никой не пречи, никой не пречи. Просто си тъп, мислиш, че си най-големия кръг. Как пък това не е вярно и ти си го знаеш, но просто ти гадно да си го признаеш. И си мислиш, че само на теб ти е лениво, но всъщност ти знаеш, че всеки успял някога, му е било много гамно и криво. Първо нахъсан си, после не си. Си, не си. Си, не си. Да, цикъл, нали? Знаех си. Да, като природа, нали? Трябва баланс, а не да се трудиш, се едно под магия са ти сложили в транс.